Бизнесът и властта се разбраха за по-голяма компенсация заради високите цени на тока. Поскъпването на електроенергията и природния газ се отразяват изключително негативно на предприятията у нас, показва последното проучване на Българската търговско-промишлена палата. 74% от фирмите посочват, че не могат да планират цените на стоките и услугите си. 63% не успяват да увеличат заплатите на служителите си, въпреки високата инфлация. Почти толкова не могат да покриват разходите си. Ако кризата с цените продължи, част от бизнеса се готви да съкращава персонал, други отчитат загуби на поръчки. Около една четвърт посочват, че е възможно да прекратят дейността си. Позитивно влияние отчитат едва 4% от компаниите. Високата цена на тока затруднява определянето на себестойността на продукцията в това старозагорско предприятие, което произвежда изделия от чугун. Електроенергията вече формира 60-70% от цената на изделията. От няколко месеца тук работят на загуба. Когато вече станем неконкурентно способни на пазара, една голяма част от нашите клиенти биха се отказали от нас, което веднага води до само себе си до преструктуриране и изваждане на част от персонала и ресурсите извън предприятието. След днешната онлайн среща с властта, притеснението на бизнеса намаля, отчетоха големите работодателски организации. Постигната е нова договорка като таван на компенсациите. Компенсацията за октомври и ноември беше в размер на 110 лева, за декември ще бъде 129, а за първото тримесечие на следващата година ще има таван 250, но е функция на установената цена за месеца. 250 таван се достига при цена на борсата от порядъка на 520 лева. Все пак бизнесът отчита, че тази компенсация ще даде възможност да се задържи инфлацията, а фирмите ще могат да планират по-спокойно продажбите си на определени цени. Договорихме с премиера и ако има отново напрежение или ескалация още по-голяма на цените на електрическата енергия, да помислим за друг вид компенсации. Бизнесът очаква днешната договорка да бъде оформена и като решение на Министерския съвет. За BTV новините, Румяна Стоилкова. България